Здравейте, разговаряме с Петър Зафиров от отбора на GoTeams Балкан. Днес имахте матч, ти взе участие. Как видя срещата? Срещата беше добра за игра, нямаше тежки единоборства, всичко беше конкретно, футболистите бяха на ниво, но нашия тим беше по-добър и разлихме повече положения. Добре, имам информация, че си подписал с отбор от Шотландия, ще се създаваш в втора дивизия на Шотландия. Как се стигна до този трансфер? Юноша на ЦСКА съм, на 20 годишна възраст съм. Менеджера ми прати пратка, която казаха, че може да се осъществи трансфер. И бях на проби и сега съм с полупрофесионален договор за една година. Надявам се да стане по-голяма реализация. Какви са очакванията ти за шотландското първенство? Там играят много тежък футбол. Климатичните условия са тежки, но знаете, че в чужбина нивото е по-добро от тук. Това е безспорно така. Имаш ли вече информация за отбора и къде се намира в класирането? Моля? Имаш ли информация за отбора, в който ще се създаваш и как върви в шампионата? Те са втора лига. Отпаднаха в първата лига на Шотландия и сега се надявам, като отида да покажа по-добри резултати. Добре, тук се създаваш в отбора на GoTeams Балкан. Какви са ти намеренията? Какви са ти вижданията относно мини футбола като цяло? Добре, всичко е на ниво. Хубави терени за игра, условията са добри, съдите са коректни. Всичко зависи от футболистите, какво могат да покажат. Добре, а българския футбол, тогава ти кажа, че стигнал ще на ЦСКА. Какво смяташ сега за това, което се случва с червените и трудностите, които изпитат в шампионата като цяло? То знаете, че навсякъде парите са трудности. Ако има пари, има и реализации, но за сега това е нивото на българския футбол. Надявам се да се подобри повече. Ще стискаш и палци на Лудогорец в Лига Европа? Те са ми любимци. Смяташ, че ще бият Латвия, т.е.? Надявам се, поне с 1-0, но стискам палци. Добре, пожелаваме успех тогава на теб в Шотландия и на Лудогорец, разбира се, срещу Лацио.